Славчо, тръгва. Айде, хей. Хей, момиче, малкият номер. Тук съм дошъл да те питам, лале ли си, зюмбил ли си? Не съм лале, не съм зюмбил, не съм цвете в градина. Мен да си рано буди, па си отивам на извора. Там си рече черни коси и си мия бяло лице. На Връхден, на Великден. Бяло момиче ми изпиван. Тропай, тропай, буенче Лазаре, на зелена морава Лазаре. Шитиче хлира, тропай Лазаре, великът пира, смятай Лазаре. Пъстри роклира, досвай Лазаре, витики извивай Лазаре. Добри думи казахте! Хубави песни изпяхте! На вас хареса ли ви, момци? Да. Сега да ви сложа по едно яйчице в кошничките, защото на Лазарица така се слага по едно яйчице. И ще си ги събирате за другата седмица. За кой празник? За Великден! Дайте си, Лазарки, кошничките сега да ви сложа по едно яйчице. Така, такъв е обичая. Заповядайте. Заповядай, Гени, заповядай за... Нищо и за нея, защото нейната кошничка е така. Заповядай. На кого венчето падна? На Кати? И за ергените има, после ще дам и за тях. И за ергените има. Твоето яйчице е на какъв в кошничка. Хубава е пролетта. Тя ни носи много цветя. Това са цветята на един хубав пролетен празник – Цветница. Мони, тя е мъничка царица, златокоса светлолика. Сред цветята тя живее, на лаленца се люлее. Свето празник рано пее. Хайде, ставайте, дечица, от клончета вървица колелца си сплетете, дъщица ги сложете, до реката ги хвърлете. Там ще ни пречите. Цветница е празник, който идва седмица преди Великден. Празник на цветята отреден. Него всички го обичат и Цветница го те наричат. Габриела се нарича, игрите аз обича. Днес имам имен ден, празник весело е за мен. От сърце ми поздравяват, щастя ми пожелават. Кой е като мен? Имам празник имен ден. Я, Лазарки, има един обичай, лазарките да си хвърлят венчетата в реката и което венче е най-надалече. Тая мома първо ще я ожениме. Айде, Лазарки, да си хвърлите върбовите венчета в реката. Хвърлите ги. Хвърляйте ги и се минете назад, да могат всички да ги хвърлят. Така. Айде, елате насами. Ергени, вижте кое е венчето. На Ивана ли беше първо? Там кой хвърли най-отпред? На Биляна. Не, първа ще я ожениме. Добре, и Ивана после ще ожениме. Айде, елате, Лазарки. Елате сега насам, елате. Марти, елате. Може би за сега и може да е първа. По-напред ще призорете. Я да се вида с пиленцата. На баба, миличките, крушинка си имате, ма какви сте ми хубавички. Бабините пиленца, я къпнете, бабини, житните зранца. Ярчици да станете хубави наглед, па
па да се провикнете от нашия плед. Днеска снесох, утре пак. Кукушка пред камбана, ко-ко-ко, дове повтаря, ко-ко-ко, къде сте ви дечица, ко-ко-ко, намери ми храница, ко-ко-ко, тук сме мила мамо, пи-пи-пи, изробил някой яма, пи-пи-пи, излея всички, пи-пи-пи, пропаднахме горкички, пи-пи-пи. Милите, паднали в ямата, изплашили се. Я, пинете водичка да ви мини баба страха, а пък баба да иде да види в полозите, има ли снесени яйчеца, че ще ми трябват? За кой празник се подготви стопанки? Защо са ти тия яйчеца? Ма вие знаете повече, бебе. Не бе изчакахте да кажете за Великден. Да, за Великден. Браво, деца. Да има много яйчеца. Какво да ги направим? Да ги поедисаме! Да ги очервиме тия яйца, да ги поедисаме с най-различни цветове. И после да се чукаме с тях. Ко-ко-ко, яйчица имало дома. Мама топна ги в боя, ой каква беда. Ко-ко-ко, яйчица имало дома. Мама топна ги в боя, ой каква беда. Топ-топ така, топ-топ сеца, топ-топ така. Топна ги боя, топ-топ така, топ-топ сега, топ-топ сега, топна ги боя. Хайде да се сбориме, шарени яйца, че Великден е сега, чук-чук яйчица. Хайде да се сбориме, шарени яйца, че Великден е сега, чук-чук яйчица. Чук-чук така, чук-чук яйца, чук-чук борец. Кой е първенец? Чук-чук така, чук-чук яйца, чук-чук борец. Кой е първенец? Ще ви Ясно, направя оставете първенец. си кошничките. Ставете си кошничките тук до масичките. Тук до масичките. Айдице. Хана, къде запяха и паса, къда настраха, идва везът в небесата. Тази чуна беше вечерята и дечица и старици в ръцете си с свестици. Собич. Шаби знак голямо, тихо тръгнаха към храма. Ах, на колене, майки и бабти смирени, ще дочакат вест Богата с Великден в сърцата. Камбаните ще пеят и звездите ще огреят. В нощта студена късна, че Исус Христос възкръсна. Христос воскресе! Кое яйце се боядисва най-първо и какво се прави с него? Червеното! Червеното яйце се боядисва първо, защото това означава зараждащия се нов живот. С него се боядисва с лицата на децата, че да са червени като яйце. То се слага до иконата на Света Богородица, до
Какво друго още се приготвя освен яйца? Самолети, самуни. Какво се слага вътре? Стъпи, шоколади, мармелади. Така. Чук-чук, яйчице, имаш ли си сърчице? Чук-чук, яйчице, имаш ли си сърчице? Знаеш ли какво е то с нови дрехи и пълто? Знаеш ли какво е то с нови дрехи и пълто? Чук-чук, яйчице, имаш ли си сърчице? Чук-чук, яйчице, имаш ли си сърчице? Само кажеш, нека знае, че днес цял ден се играй. Само кажеш, нека знае, че днес цял ден се играй. Чук-чук, яйчице, имаш ли си сърчице? Чук-чук, яйчице, имаш ли си сърчице? Чул ли си блага вест, Бог Исус възкръсна днес? Чул ли си блага вест, Бог Исус възкръсна днес? Я да ми кажете, Лазарки, знаете ли, когато някоя мома иска да се омъжи, какво прави на Великден? Чуйте, сега ще ви кажа. На Великден всички моми, които искат да се омъжат, се слагат пръстените под възглавницата и спят върху него. И цяла нощ сънуват момъка. Който най-харесват и за когото искат да се омъжат. Сега знаете вече. Сега ще направите на Великден. Иване. Не страши, ма, толкова хубава. Хубава още гизда. На личен ден съм родена, на личен ден Великден. Кога ме мама раждала, червенце гледала, червенце баяла. Зато и съм толкова хубава, бяло-червена на лице. Хубава бяла мома. Бре, хубава мома. Айде за корото. Айде, моля. Вие елате сега. Чакай, я дайте.